Радио Стори. Нашето студио е вашето място за почивка. И през изминалите 5 години провеждам социокултурно изследване на едни от кюстендилските празници, празник на черешата, Панагия въздигане на хляба и празник на плодородието. Спряла съм се върху тях, защото те са по-скоро съвременни празници, но основани на традицията. Това, което е интересно за мен в самото изследване, е как се трансформира пространството там, къде се провежда празника, как едно изчистено пространство като площад или градската градина, или пък църковен храм, който не е чак толкова посещаван през годината. По време на празник той се оживява, пространството придобива нов смисъл и обединява хората. Да се върнем назад във времето, в миналото, как са празнували празника, който е на плодородието и на черешата, като празник, как беше, конкурс на общанството ли беше? Да, те двете може да се каже, че са наследници на първия национален новощарско изложение в България, което през 1961 е неговото начало. То се провежда 4 години през интервал от няколко години, нали не са 4 последователни години, както е сега празниците. Като там характера на празника е бил различен от сегашния, по-скоро той е бил изложение, възхваляващо труда на хората, да се покаже всяко едно село каква продукция има, различни сортове овощна продукция. Не се е залагало чак толкова на естетическите качества на плодовете. Сега те са богато украсени в формата на различни картини, щандовете по-скоро са за правят си конкурси. Да, правят си конкурси, има конкурсна част. Заложено е като цяло на развлекателния характер на празника. Това според тебе е, как се развива през годините самата развлекателна част в самите фестивали? Има развитие, има трансформация, това наблюдавам от изследванията. Всяка година се добавят нови елементи в празника, нови, да речем, примерно празника на черешта. В самото начало празникът беше 2 последователни дни, в които се показваха щандовете, такива каквито са си 2 дни. Сега през последните години, втория ден е отделен за кулинарни надпревари, т.е. ястия направени с череши, това е едно нововведение. Отделните арт-кътове, арт-студия за децата, които могат да се включат, да рисуват, да творят също с череши. Това също са нововведения, които са добре полезни, защото по този начин празника се развива, не стои на едно и също място. Иначе обратното би било скучно за хората, които го посещават, защото ще изпадна в една родина и ще стане. Да, каниха се известни майстори до това, че ми показваха там как се готви и също. Да, това за всичките тези елементи. Като това е реклама също за града, нали? Като покажеш, преми два звезда беше тук. Да. Тръгнир Драгана, който беше болещ. Да, това е реклама, защото това са известни личности, които привличат повече посетители на празника. Една от съвременните градски легенди в Кюстендил е празникът на черешата. И най-после имам честта да бъда част от този празник, да почувствам топлината на хората от моя роден край и желанието им да се забавляват на този наистина неповторим, единствен по рода си празник. С огромно вълнение проследих кулинарната надпревара,
и емоциите на всички онези прекрасни жени и мъже, които се бяха включили с автентични рецепти и с иновации. Изключително забавните състезания, които по традиция привличат огромно количество хора, тази година събраха рекорден брой зрители и за мен е удоволствие да чуя признанието на екипа на общината, че съм се справил добре с овладяването на една напълно непозната и нова за мен ситуация, като разиграването на тези игри. Видях какви горещи емоции предизвикаха над преварите и между мъжете, и между жените, как публиката коригираше съдиите и беше коректив за това, което се случва на сцената, което показва, че празникът е жив, че той вълнува дълбоко и истински и е обречен да съществува, докато тук в прекрасния гостоприемен Кюстендил прииждат хора от цялата страна, за да празнуваме този божествен плод. Един празник, който е съществува в бита на човека, вътре в дома. Всеки човек си приготвя обредни хляб за този празник, за Успение Богородично. Той се провежда 14-15 на голям Успение Богородично. И този празничен обред е изнесен извън домашното пространство, достъпен за всички да го видят. По този начин се запазва празника, става популярен за тези, за по-малките, които не знаят, че се замесва обредния хляб на този ден, а пък за тези, които знаят, не го забравят. Да. Припомнят си, като по този начин се запазва традицията. Той даже излиза извън пределите на града, от хора по селата, те даже правяха и една жертва. Да, това също е интересно замисъл, който е да се показват различните християнски храмове. И както аз в началото споменах, че самото пространство около храма се оживява. Хляба е от векове и ще бъде за векове. Приготвяме се с него с най-голяма любов. Защото живота без хляб не съществува. И всички читалища участват, и ние от нашето читалище също участваме с традиционен зелник за региона, кюстендилски зелник, който е най-сладкото нещо, което е правено и ще се прави завинаги. Има направени хлябове с квасец. Това било хлябове, които са без мая, без сода за хляб. Много хубави питки, баници с сирене, сиропирани баници. Всичко това е направено с много голяма любов. И ще бъде раздадено на хората за здраве. Традицията каква е смисълта на хляб? Традицията е още от векове, в специални нощви, това са дървени съндъци, се замесва с квасец хляба, който се оставя да втасва един път. Размесва се, втасва втори път и тогава се пече. Това се... И то се замества... По принцип хляба се замества от млади момиченца, млади девойки, за да бъде плодородна годината, здрава, силна и да има голям урожай. Да кажеш за панагията, за самата специфика на този празник, той е малко по-различен от тук. Той дали идва малко с гръцко наименование има. Да, панагия означава Богородица. Замесването на обреден хляб, като цяло това е традиция, която е характерна за всеки един български празник. Обредният хляб, специално за този празник ще разкажа как се замесва. Той започва още от избирането на жито. Избират се най-хубавите, най-големите класове жито, от което се създава брашно. Това брашно трябва да бъде осветено, пресява се няколко пъти и е готово за замесване. Също така момичетата, които замесват добрените пити, те трябва да бъдат чисти момичета с двама родители. Този празник обличат най-хубавите си дрехи и отиват на извора за мълчана вода. Мълчана вода, защото че е вода донесена в пълно мълчание. Докато наливат водата, докато донасят до мястото на замесване, трябва да мълчат през цялото време, за да не нарушат нейните
магически качества. Започват да замесват хляба. Хлябовете биват с квас и без квас, огърните хлябове. Замесвайки огърния хляб, през цялото време те трябва също да мълчат. Пак поради същата причина да не нарушат свещението на хляба. Единствено може да си наричат, но месеки хляба, да наричат благопожелания, да казват молитви към Богородица, да благодарят за това, което им е дала Богородица. Хляба се изпича в подник, в подница. Това е и характерно за Кюстендилския край. Хлябовете, зелниците, изпечени в подник с брашник. Единственото украса на този обреден хляб, т.е. по това също се различава, всички останали празници, обредните хлябове са с една богата орнаментна украса, да, като всеки един орнамент означава нещо. И символ, какво означава тези символи? Да, всеки един символ, гроздето за плодородие, слънце, различни символи. Тук няма тази орнаментика, единственото позволено е просто напечат, който се поставя. Това е единствената позволена украса в обредния хляб за Богородица. Може да има някакво развитие през годините или той си е така строго определен като... Той се е основава на църковните канони и до някъде е ограничен в своите действия ритуални. Тези действия са си строго определени и трябва да има една последователност в изпълняването им. Но може да се допълнят различни атракционни към самия празник. Имаше една година хлебна къща от Габрово, бяха гости. Всяка година има различни кътове, арт-кътове за деца, които се учат да замесват хлябове. Тоест всяка година се допринася по някакъв начин. Тези допълнителните неща, които са... Да, да бъде интересен и да се развива, за да не, да няма само тази строга повторяност, която е обособена по канон. Също това, което обикалят по селата, са всеки различни слова, което пак е нещо по-различно. Да, всяка година различна църква бива по този начин, вниманието към нея бива. Мисля, че 2011-та ли беше, когато Дъговищица показваха жътвата, как се възстановка на жътва имаха. Да, това също са различни елементи в празника, които са допринесени точно за този тип привлекателен атракцион за посетителите. Също така, нещо интересно, което наблюдавам през последните години, е, че тези празници имат, към тях се проявява голям интерес от туроператорите. В интернет все по-често могат да се срещнат доста туристически агенции, които предлагат услуга посещение на Кюстендил, точно на празник на Череща или празник на Благородието, да. Те са създали един маршрут, който е специално за този празник. Тоест празника може да привлича туристи към областта и може така се нарече да се развие фестивалния туризъм в града. Да, според теб има ли на какво ниво е развит до момента фестивалния туризъм? Има ли още някъде да се развива? Според мен има някъде още, да. Може да се заложи точно на тези празници, те да бъдат като една стълбичка към развитие на фестивалния туризъм в града. Трябва да се наблегне на този реклама, че празникът носи някакво емоционално съпреживяване, да не се залага на това, че посетителите са консуматори само на материални ценности, а да се заложи на емоционалното. Да остане нещо, което е това. Ти спомена, че тази година бяха направили, което го нямаше миналите години, един щанд с сувенири на тази Череща. Да, това е много находчиво.
щанд, който е с рекламни материали, рекламиращи празника на черешата. Рекламните материали са от община Кюстендил и се продаваха на символични цени, достъпни за всички хора, да, защото тениски, шапки, значки, магнити, чаши. Да, което е много иновативно и много добро според мен като, да, всеки може да го като рекламна спомен, стратегия. Да, като спомен да му остане, да. Както за гражданите на света, така и за гостуващите, закупувайки с несимволични цени тези рекламни материали, те рекламират самия празник. Да. Защото най-добрата реклама за празника са самите хора. Да, да се предава от останалостта. Да. Суверена, хората са най-добрата реклама. Когато те са доволни и разкажат, че този празник им е харесал, няма по-добра реклама от това. Да. Доволни ли са хората? Кюстендилци знаем, че са много по-скептични винаги, и това е нормално. Голяма част от интервюиращите са доволни. Харесва им това, че празниците участват техните родини, близки, приятели, това с хората, читайшните деци. И затова са доволни. Отиват да ги видят, да разгледат. Радио Стори. Нашето студио е вашето място за почивка.